Мои стихове. Такава жена не умира. Погледът премрежен. Гледаше някак си в сиво, но не в мъгла. Мъгла бе в твоята душа. И студ, и хлад. Душевен глад. Нейната усмивка тъй чаровна, на някой се стори тъй греховна. Не е тя облак буреносен, нито пък вирус смъртоносен. Не е и плачеща върба, нито пък момина сълза. Може би розата с бодли е тя за чуждите очи, за хората с езици зли. Но стига с те цветя, тя просто е жена. Жена не толкова красива и не дотам свенлива. Жена, която търси и намира, жена, която често се нервира. Не позира. Жена, която бори се, не се предава. Не се продава. Тя уважение и обич заслужава. Жена душевно силна, страстна, дори опасна. В живота си тя нищо не планира, не копира. Такава жена не умира. Не умира. Мои стихове. Никога не хвърлям по мъртвец и без живец живял. Във фалш и с камертон гонеш ясен, верен тон. Никога не прося милост от човек потънал в кал. Никога не търся гнилост, цвете Господ ми е дал. Не мисля, просто разсъждавам. Вярна на себе си оставам. Не се намирам старомодна, като някоя на дявол сгодна. Писна ми да съм проклета, да ме хапват все прасета. Искам да съм аз горчива или суха синя слива. Ябълка неща да съм, нека ми удари гръм. Свини аз не ще да храня, нито черви ще мамя. Писна ми да съм проклета, изяще себе си прасета. Мои стихове. Я кажи ми, облакче, що от мене искаш? Зе малко ли души погълна и в зомбита превърна? С мене ще е трудно, знай. Аз човек от сой съм. Пай, искаш да съм, но пълнеш ще бъде друг. Купнеш, имаш аз да почернея, но светла съм. Ще съм и грея. Мои стихове. Няма сняг, а дъжд вали. Мен сърцето ме боли, че не мога, а мечтая мене да приемат в рая. Греховете ми човешки всеки прави и по-тежки. Надява се на опрощения. Дъга се появи. Какво знамение!